не са провеждани преговори за евентуално освобождаване на украинските моряци, които бяха пленени заедно с корабите им, заяви руският президент Владимир Путин в коларите на срещата на върха на Г-20 в Буенос-Айрес, който е цитиран от Reuters. Русия се противопоставя на международните призиви за освобождаване на трите украински кораба. Москва обвини 24-те моряци, че незаконно са пресекли руската граница. Владимир Путин заяви, че няма да въведе ограничения за влизането на украинци в Русия, след като Киев вече наложи забрана за влизане на руски мъже на възраст от 16 до 60 години.